Тази година има безпредседентно подпомагане на земеделския сектор със средства от страна на държавата. Това заяви в национален ефир аграрният министр Иван Иванов. Земеделието у нас ще разполага с 482 милиона лева държавни помощи през 2022 година. Общият бюджет до първото полугодие наближава 200 милиона лева, допълни Иван Иванов. Той съобщи още, че се очаква на заседанието на управителния съвет на Държавен фонд за меделие на 13 април да бъде взето решение да започне прием за изплащането на 142 милиона и половина лева COVID помощи за животновъди и растения въди. Министър Иванов отхвърли критиките за липса на помощ от страна на държавата. Политизацията на българското замеделие не е в полза на никого. Тези политически атаки, които са свързани с бившите управляващи, едва ли биха могли да от министерството, коментира министърът. В същото време тази година са подадени заявления за подпомагане на по-голям брой едри преживни животни и по-голям брой земеделски производители спрямо миналата година, което показва, че интересът към сектора се е увеличил. По повод посещението си в Германия и Люксембург през миналата седмица, министърът заяви, че се търси допълнително подпомагане за сектора с до 5% от общия бюджет на програмата за развитие на селските райони, като отделно Европейската комисия отпусна кризисен бюджет за европейските земеделци от 500 милиона евро, от които България ще използва 10 милиона евро с възможност чрез държавния бюджет тази сума да се увеличи до 200%. Министър Иванов заяви, че основен приоритет е за средства за земеделие да достигат до реално работещите в сектора. Той обясни, че за пресичането на схеми като така наречените виртуални животни ще бъдат проверявани отделни земеделски стопани, за да бъде защитен интересът както на данакоплаците, така и на потребителите. По думите му, полагат се всички усилия за изсветляване на сектора. В най-кратки срокове ще представим и закон за отношовите организации в земеделския сектор. Надявам се в рамките на месец да бъде пуснат за обществено обсъждане по Сочи той. Очаква се приемането на стратегическия план през септември вече да е факт, съобщи още агроминистърът.